Съвсем скоро, а именно през януари, Volkswagen почерпи Golf 8 с освежаващ широкомащабен фейслифт. За следващото поколение обаче Wolfsburg круи напълно различни планове, защото компактният бестселър ще се превърне в електромобил. Но за разлика от актуалните модели на концерна, под ламарината вероятно няма да се монтира познатата MEB техника, а напълно нова платформа със съкращение SSP. По подобие на разработената от Audi и Porsche платформа PPE, тя се очаква да работи с 800 волтова архитектура. Така, за само 12 минути Golf ще може да бъде зареден от 10% до 80%. Освен това, напълно възможно е новата платформа да предлага също така най-съвременната технология за автономно шофиране от ниво 4 или Level 4. В същото време, благодарение на новата база SSP ще могат да се намалят също производствените разходи, което пък би се отразило положително на цената на бъдещият електрически Golf. Но до тогава трябва да имаме търпение, тъй като Golf 8 току-що започна втората половина на житейския си път. Очакваме въвеждането на пазара на деветото му поколение да се случи през 2028. Нека сега обаче чуем и вашето мнение. Как ви се струват плановете следващия Golf да се появи като електромобил? Просто споделете в коментарите. Както винаги, бихме се радвали, ако ни оставите лайк и се абонирате за нашия канал.